Хора, днес ще играем Brawl Stars с най-новия герой Бъс и както и лайквате се за всички клипчета, абонирайте се за канала и сега трябва да стигнем 100 000 абонати. Аз имам само 2, моля ви, абонирайте се. И с Бъс ще го пробваме всички сили. Айде да почваме Soul Showdown. Lightyear at your service. Кай с не шейт може да бие през стените, да. Не! Умри! Айде! Не! Не! Стига! Искаш ли по-добре да не се го? Не, има и друг Бъс ли? Ама... Ето шейт, колко дразни. Айде, убихме го най-после. Разгеле. Ето го другия Бъс. Но какво? Сега той да се отива. Била не се пошли. Не, умре. О, хора, не, умряхме. Нямаше как, хора. Здравейте, хора! Аз съм Александра. Това е братовчетка ми. Последвайте Григор. Сега както загубихме, ще пробваме друга сила. Сега ще пробваме смечът. Ей, сега това си отива. И вот така. Ей, той ми бяга. Ей, това е опримо, ще го убия. Не! Айде, уби го. Mission accomplished. Мале, останахме малко. Не, как? Аз бях с хайперчарж, той ме уби. Не, ама защо? Аз ще пробвам още една игра с мечът. И после ще играем с любимата ми сила. Тук още един Бъс. Не! Удря ме слава. Тук има огромен робот. Какво е това? Нали е Soul Showdown? Какво е робот?
Айде, убий го. Какво? Айде, ес, мале, на много малко останах. Айде, победихме най-после. Ние също играем с любимата ми сила. 163 купи. Епик, добре. Митик. Кой ще се пън? Ей, голяма глупост. И сега отивам да пробваме другата сила. To infinity and beyond. Buzz Lightyear to the rescue. Извинявам се, че миналия път на Майнкрафт с моя приятел не можах да записвам. Щях да записвам, но не става моето канал. Но вече записвам. Бих много. Сега за това ще използвам това. Уби го? Не, Макс. Mission's complete. Мале, този робот как ме дразни. Turbo boost activate. Ей, срещу друг бъс точно. Любихме да знаеш. Please hold it. Вау, отлично. Blast off. Стартро. Сега да се молим легендарка. Не, реално. Еми ще пробваме последна игра. С кого да пробвам? С кого? Честно. Убиваме. Умри! Сни! Еми хора, това беше всичко от нас. Не забравяйте да се абонирате за канала и да оставяте лайк за всички клипчета. И от мен, чао! Чао!
Чао!